Когато става дума за здравето ви, не трябва да има компромиси. Точно за това ние сме тук в Medicalink. Ние сме българска компания, създадена за да ви даде сигурност в най-важния момент. Помагаме ви да получите достъп до висококачествено лечение в Турция, защото вярваме, че всеки пациент заслужава най-доброто лечение. Имаме дългогодишен опит в медицинския туризъм и работим с водещи клиники като Група болници, Live Hospital, Memorial, Acıbadem и много други. Ние не просто организираме едно пътуване, ние се грижим за всяка една стъпка, за всеки един пациент, за тяхното спокойствие, грижа и сигурност. Започваме с напълно безплатна консултация, където ще се запознаем с вашата история. Ще анализираме медицинската ви документация. Ще получите второ лекарско мнение от специалист и ще ви насочим към точния за вас лекар. Прямо вашата диагноза и нужди подбираме болница и лекар с доказан опит в конкретната област, след което изпращаме вашата документация прямо избраната болница. Престоят в чужда държава винаги носи стрес, затова ние поемаме и това. От Medicalink организираме трансфер, хотел и настаняване в болницата. И най-важното, не забравяме за вас, когато приключи престоят ви в болницата. Оставаме с вас и след завръщането в България. Осигуряваме контролни прегледи, онлайн консултации и комуникация с лекуващия лекар. Вярваме, че истинската грижа не свършва с края на лечението. Тя продължава с подкрепата по пътя към пълното възстановяване. Заповядайте в Medicalink.